Здравейте, уважаеми зрители и приятели! Предаването днес ще посветим на националният празник на България 3 март. Ето защо още в началото на днешната ни телевизионна среща искам да ви честитя празника, българи. Честит 3 март! Нека се гордеем, че живеем в тази прекрасна страна и нека всеки един от нас да допринесе за нейното израстване и проспериране. Нека да направим България едно прекрасно място за живот и за нашите деца. Днес ще слушаме възможно най-много песни за България, за чудната ни страна. И чуйте как прочувствено звучи думата «Татковина», произнесена от деца. За да имаме щастливо бъдеще, трябва да имаме славно минало. Тази пра-стара истина няма нужда от доказателство. Тя е изпитана с времето. Сега нека да се върнем назад в историята и да се присъединим, макар и мислено, към Аспаруховата конница. Yeah.
Живот си дала ти на аспаруха, на стария бунтовник Богомил, на дякона на тлюлката си пяла. С тези силни стихове започва следващата песен. Тя е нашият специален избор от репертуара на мъжка група Родолюбие от Вълчи дол. Песни за душата продължава на историческа тема, дами и господа. Сега ви предлагам да чуете една песен за Рипсимия, майката на Самуил. Текстът и изпълнението са на Георги Мишев, а аранжиментът на песента на Димитър Ангелов.
Псимия, псимия, псимия. Давид, Мойсей, Арон и Самуил ти даде на България с един завет, с една мечта да бъде тя България. С един завет, с една мечта да бъде тя България. Рипсимия, рипсимия, майка на славни синове, божествени и легендарни, царе на България. Достойно те умито пулите труваха и царуваха с един завет, с една мечта да бъде тя България. С един завет, с една мечта бъде тя България. Рипсимия, рипсимия, майка на славни синове, божествени и легендарни, митополи царе на България. А твоят мил и най-обичан син, любимият ни цар Самуил, обидва слава тук била си цар. България на врага не дава, обидва слава тук била си цар. България на врага не дава. Рипсимия, рипсимия, майка на славни синове, божествени и легендарни, царе на България. Комитополи, царе на България. Рипсимия, рипсимия, рипсимия. Българио,
Ти, майко наша свята, неземен рай е твоята красота. Не мога да се въздържа и ще ви поканя от все сърце да чуете и тази прекрасна песен. Песните, които избрахме да звучат в предаването, са обединени от темата за родината. Припомням, поводът е националният ни празник 3 март. Затова продължаваме с още една прекрасна песен – «Обичам те, родино». Автор на музикалната творба е Иван Данчев. Yeah.
ще завършим предаването с една музикална поетична творба. На Левски. Музика Виолета Ковачева. Текст Цвета Стоименова. На целият български народ от все сърце желая светло бъдеще, свобода, добруване тук на българска земя. Бъдете с нас, мили дами и господа, и следващата седмица, когато по повод 8 март ще поздравим всички дами. От мен за днес довиждане! Thank you.
Ой, да ми приспи стъгата,